Нетрадиционни приложения на презервативите. За да защитите телефона си от намокрене. Това нетипично решение е изключително полезно, когато сте на лодка, кораб или други плавателни средства. Нужно е само да изтриете лубриканта и да нахлузите презерватива върху телефона ви. А ако искате специална защита, холандска компания произвежда кондоми за телефони. Контрол на виното. Открито е, че ако поставите презерватив върху гърлото на бутилка вино, можете да проследите процесите, които се случват с напитката. Когато кондома се издуе, виното е ферментирало, а когато той спадне, продукцията е готова за бутилиране. Отваряне на буркани. Не е нужно да пускате бурканите си във вряла вода или да ги удрете в земята, за да ги отворите. Ако просто поставите кондом върху капачката и завъртите, проблема ще бъде решен за секунди. Лъскане на обувки. Латексът в презерватива придава нов вид на обувките ви. Извадете кондома от пакета и го разтъркайте върху замърсената обувка, за да върнете блясъка й. Леден компрес. Ако сте се изгорили, напълнете презерватив с вода и го оставете да замръзне във фризер. След това го поставете върху изгорената повърхност.